Здравейте! Искаме да ви представим една наша детска стая, която изпълнихме с малко пространство, доста предизвикателна, за да успеем да съберем мебели за две близначки. Намерихме вариант за бюрата, закачване на леглата, които да са отгоре, отдолу да има гардеробчета, чекмеджета. Столбичките са доста интересно измислени, защото няма място. Отварят се и се затварят, за да не пречи през останалото време децата да си играят. Освен, че чекмедже е и стъпалт. Разбира се, има отворени части, затворени части, стълбички към едното от едната страна, стълбички от другата страна и разбира се, място за телевизор, белия шкаф, който е насреща. Мислиме, че се получи много добре. Вие какво мислите?